Нощ, една от най-известните жени на планетата, лежи в безсъзнание. Тя е само на 26 години, а животът ти виси на косъм. Бриджит Бардо, легендарната френска актриса и секс символ на 50-те, е направила опит да сложи край на живота си. Намерена е в кома след свръхдоза приспивателни. Лекарят, който й продава хапчетата, по-късно е попитан защо го е направил. Той отговаря кратко: всеки ден обслужвам по 100 като нея. Аз съм Ирена, а вие сте Стив Елс. И дори сега, докато изричам тези думи, настръхвам. Представете си, Бриджит Бардо, жената мечта на милиони, лежи безжизнена сред тишината. Как е възможно човек, който има всичко – красота, слава, богатство, да се почувства толкова отчаян и самотен? Каква бездна се крие зад ослепителната фасада на славата? Това е историята, която ще ви разкажа днес. Истинската емоционална история на една жена, която достигна върховете на успеха, но и пропадна в най-тъмните дълбини на душата си. Ще проследим живота на Бриджит Бардо. От строгостта на детството й, през вихрушката на славата и любовите, до бягството от киното и намирането на теха сред животните. Този епизод е малко по-различен от останалите. Няма убийство, няма разследване. Има една история за слава, цена и тишина. Бриджит Ан Мари Бардо се ражда на 28 септември 1934 г. в Париж, в богато и консервативно католическо семейство. Отвън привилегии и изисканост, отвътре студени правила и недостиг на топлина. Баща й, индустриалец, изисквал безупречни маниери и дисциплина. Да се седи изправено, да се говори на ви с родителите, сякаш са чужди хора. Майка й подбирала строго приятелките й. Малката Бриджит почти нямало с кого да играе. Веднъж, когато тя и сестра изчупват любима семейна ваза, следва тежко наказание. По 20 удара с камшик за всяка от тях. Но истинската травма идва след това. Седмици наред баща им се държи студено, дистанцирано, сякаш децата вече не са част от семейството. Този случай белязал Бриджит завинаги. В душата й покълнали бунт и жажда за нежност. Като малка Бриджит страда от проблем с лявото око – амблиопия, което леко уврежда зрението й. Тя се чувства несигурна в себе си. Едно свито, срамежливо момиче с очила, което трудно вярва, че е красиво. Иронично, нали? Същото това момиче ще се превърне в един от най-желаните образи на 20 век. Но тогава никой не подозира това. Бриджит намира отдушник в балета. Майка я насърчава да танцува и наистина малката Бардо показва талант. На 7 години я приемат в реномираната балетна школа на Борис Князев в Париж. Танците са нейният малък бунт, нейното убежище. Когато танцува, тя се чувства свободна. Тинейджърските години на Бардо обаче носят нови предизвикателства. На 15 години, когато Бриджит все още ученичка по балет, съдбата я среща с легендарната редакторка на Elle, Хелен Горден Лазарев. Тя я забелязва случайно на перон в Париж. Приближава се и просто се подава визитка с думите "Обади ми се". Скоро след това Бриджит се появява на корицата на списание Elle през пролета на 1950 година. Красотата й не остава незабелязана. Получава предложения за кинопроби, които поставят началото на нейната филмова кариера. Именно на едно прослушване тя среща младият асистент-режисьор Роже Вадим. Между тях прехвърча искра и скоро двамата се влюбват. Но родителите на Бриджит са категорично против. За строгия й баща тази любов е немислима за дъщеря от тяхната класа. Една вечер бащата заявява, че е купил билет за влака и на сутринта Бриджит заминава да учи в Англия, далеч от Вадим. Представете си ужаса в сърцето на 16-годишната девойка. Любовта й е обявена за забранена. Животът й ще бъде решен без нея. Тя прави отчаян ход. Слага главата си във фурната на газовата печка, решена да сложи край, ако я разделят от любимия. За щастие, родителите я спасяват в последния миг. Шокирани от решителността й, те скланят. Позволяват й да се вижди с Вадим, но при условие, че ще се омъжи за него, щом навърши 18.
Ето колко отчаяно едно момиче жадува обич. Готово е да умре за нея. Тази ранна драматична постъпка показва нещо много важно за Бриджит. Под тежкия й нрав се крие огромен страх от изоставяне и неудържим копнеж за любов на всяка цена. Бардо се омъжва за Роже Вадим в мига, в който навършва пълнолетие. През декември 1952 година. Скоро той я въвежда в киното, режисирайки я в скандалния филм "И Бог създаде жената" през 1956 година, който я превръща в световна звезда. Младата Бриджит с буйната си руса коса и непокорна сексуалност взривява екрана и предизвиква сензация по света. Медиите я превръщат в символ на нова, шокираща за времето си женственост. Нещо между момичешка невинност и открита чувственост. Филмът има огромен успех в Европа и Америка, където дори предизвиква скандали. В САЩ някои кинотеатри са санкционирани само заради прожектирането му. Изведнъж Бардо е навсякъде. Лицето й грее от списания, плакати, еталон за красота и свобода. До 1958 година тя вече е най-скъпо платената актриса във Франция и истинска международна знаменитост. Но всяка слава има своята цена. За едно младо момиче, израснало в строг контрол, внезапният световен интерес е шеметен и плашещ. Бардо обича свободата, която новият ти образ въплъщава. Боса по улицата на Сен-Тропе, танцуваща на плажа под слънцето, като символ на живот без задръжки. Можеш да си бос и пак да имаш тревоги, казва тя по-късно с горчивина. Зад привидно безгрижния образ на знойната плажна нимфа се крие самота. Хиляди писма пристигат от цял свят, пълни с възхищение. И въпреки това, Бардо се чувства дълбоко неразбрана. В тези години актрисата признава, че славата я направила затворница. Не може да живее свободно, не може дори да се разходи спокойно навън. Затворник на собствената си знаменитост. Така описва себе си, докато тълпи почитатели обграждат дома и в търсене на парче от нея. Налага се да се крие зад високи огради. Въпреки това почитатели дори нахлуват в имението й Ламадрак, някой от тях стига до там да се промъкна в спалнята й, за да я снима докато спи. Представете си колко зловещо е това, да се събудиш и да завариш непознат до леглото си, търсещ автограф. Славата отнема от Бриджит простичките радости. Анонимността, спокойствието, доверието в хората. В разгара на своята известност, личният живот на Бардо става публичен спектакъл. След филма си с Жан-Луи Трентинян, тя се разделя с първия си съпруг Вадим през 1957 година. Франция обсъжда с трепет всяка нейна стъпка. Казват, че в края на 50-те 47% от всички разговори в страната са били за Бардо. Повече отколкото за политик. Тя е на върха на славата, но се чувства крехка. Колко парадоксално. Милиони мъже мечтаят за нея, а тя плаче нощем, когато остане сама. Търси утеха в слънцето на Сен-Тропе. Пече се с часове, сякаш очите им могат да изгорят болката. През деня кожата ми беше златна, през нощта очите ми мокри, казва тя. Любовният живот на Бардо е бурен океан от страсти, който често я изхвърля ранена на брега. Тя самата признава, винаги съм търсила страстта. Затова често съм била невярна. А когато страстта започваше да стихва, аз вече си стягах куфара. Тази откровеност разкрива много. За Бриджит любовта трябва да е всепоглъщаща, опияняваща. Ако не е, тя продължава напред в търсене на поредното вълшебство. Но тази жажда за страст има и тъмна страна. Страхът от монотонност, неспособността да се задоволи с тихо щастие. След Вадим, Бардо живее с актьора Жан-Луи Трентинян, но връзката им обречена. Той заминава за военна служба, а тя търси нежност другаде. Заплита се любовна афера с известния певец Гилбърт Беко, което допълнително усложнява нещата. Сърцето на Бардо не търпи празнота. Трябва винаги да е запълнено с някого. Дори това да значи нова драма. През 1958 година, едва на 23-24 години, на натискът на славата и хаосът в любовта и идват в повече. Бриджит рухва и прави опит за самоубийство с свръхдоза хапчета. Този път причината не е едно конкретно събитие,
а натрупаната болка от разбитите очаквания е постоянният публичен натиск. Тя оцелява, но белезите остават невидими за публиката. И тук има нещо, което си струва да се каже. Опитът за самоубийство рядко е желание да изчезнеш. По-често е вик за тишина, за край на шума, на ролите, на очакванията. При Бриджит това не е слабост, а изтощение. Когато дълго време живееш като образ, идва момент, в който губиш връзка със себе си. Понякога си мислим, че славата винаги е съществувала такава, каквато я познаваме днес. Но не е. Да, и преди имало хора, обожавани от тълпите. Още в древността има хора, които светът боготвори. Но тогава славата пътува по-бавно. Чрез разкази, вестници, слухове. После идва киното. И изведнъж лицата започват да обикалят планетата. Първите истински глобални идоли вече не са само известни. Те са разпознаваеми. Можеш да отидеш в друга държава и пак да срещнеш собственото си лице на плакат. През 1960-та телевизорът на много места по света вече е почти навсякъде. Образите започват да живеят с хората. На масата, вечер, в тишината на хола. И точно тогава, през 1956-та, психолозите описват нещо, което звучи плашещо точно. Интимност от разстояние. Чувството, че познаваш някого, когото никога не си срещал. Че той те е близък, а всъщност е непознат. Представете си какво означава това за човек като Бриджит Бардо. Милиони хора имат усещането, че тя им принадлежи, че им дължи усмивка, достъп, обяснение, а тя няма учебник за това, няма предишно поколение, което да й каже ето как се оцелява, когато целият свят се нанесе в личното ти пространство. Може би точно там се ражда най-голямата самота. Да си познат на всички и истински познат на почти никого. И тогава болката не търси край на живот, търси край на бремето. На следващата година съдбата я среща с актьора Жак Шарие. Той се оказва различен, спокоен, земен, някак сигурен. Бриджит, изтощена от драмите, се вкопчва в надеждата за нормално щастие. Двамата се женят през юни 1959 година. Същата година обаче Бардо забременява. Неочаквано и нежелано. Тук започва една от най-мъчителните глави в живота й. Всички очакват, че красивата филмова звезда ще бъде щастлива бъдеща майка, но тя изпитва ужас. Не съм родена да бъда майка, нито пък го искам, заявява тя откровено. Бардо не се свени да признае нещо ужасяващо. Че майчеството не е нейна мечта, а кошмар. Опитва се да направи аборт, но във Франция тогава това е незаконно. В своята автобиография по-късно ще сподели страховити детайли за онези дни. Гледах плоския си, строен корем в огледалото като скъп приятел, върху когото щях да затръшна капака на ковчег. Колко мрачно описание. Бриджит стига до там, че многократно се удря в корема и моли лекар за морфин. Само и само да не роди това дете. През януари 1960 се ражда синът и Никола. Вместо радост обаче раждането потапя Бардо в още по-дълбока депресия. Тя ражда от дома, за да избегне папараците, обсъдили болниците. Но истините на дома не могат да прогонят мрака в ума й. След раждането Бриджит изпада в тежка следродилна депресия и отново посяга към самоубийството. Опитва се да сложи край, неспособна да понесе новата реалност. Една млада майка, която вместо щастие изпитва бездна от отчаяние. Картина, която обществото трудно проумява. Официално този нейн опит остава дискретен, но години по-късно самата тя признава колко близо е била до ръба тогава. Още по-шокиращо за света са думите, които Бардо изрича за собствения си син. По-късно тя пише, че бебето й било като раков тумор в тялото и душата й и че би предпочела да роди малко кученце вместо него. Тези думи жегват като ледена вода. Толкова са жестоки и честни. Бриджит признава: не съм създадена да бъда майка. Не съм достатъчно зряла. Знам, че е ужасно да го призная, но не съм достатъчно зряла, за да се грижа за едно дете. Тя отказва да кърми малкия Никола. Когато го държи на ръце, бебето усеща напрежението и започва да плаче. Между майка и син не пламва онази естествена любов. Вместо нея има отчуждение и вина.
Скоро бракът с Жак Шарие се разпада и той взима пълно попечителство на детето. Бардо не се противи. Тя наистина не желая да бъде майка. Един епизод от живота й рисува болезнено ясно тази пропаст между нея и сина й. Когато Никола става на 12 години, той се смелява да помоли майка си да живее при нея. Бриджит обаче го отпраща. Домът и тогава е пълен с приятели и купони. За детето място няма. Момчето е покрусено. След този отказ то спира да търси майка си. По-късно Бардо ще напише, че го обича повече от всичко на света. Но истината е, че години наред Никола не иска да чуе за нея. Едва много по-късно, когато и двамата остаряват, отношенията им се подобряват до някъде. Но белезите от онова ранно отхвърляне си остават. И тук започвам да си задавам въпросите. Дали майчинството е инстинкт, който се включва автоматично или се учи от начина, по който сам си бил обичан? Може ли да дадеш грижа, ако никога не си я получил? И ако не можеш, това липса на чувства ли е или просто не знаеш как? Историята на Бриджит не съди. Тя ни напомня колко е важно на време да си зададем най-трудния въпрос. Какво всъщност мога да дам? Защото понякога най-дълбоките рани не идват от лоши намерения, а от разминаване между очакванията и възможностите ни. След години на непрекъснато напрежение между филми, скандали, любовни афери и лични сривове, Бардо постепенно се изчерпва. През 1966 тя се омъжва за трети път, след Вадим и Шарие, за богатият плейбой Гюнтер Закс. Закс се ухажва по холивудски, но си легенда, че поръчва хеликоптер да изсипе 1000 рози над вилата и в знак на любов. Този жест, колкото романтичен, толкова и показателен. Мъжете са готови на чудеса за нея. Но дали това и носи истинско щастие? Бракът с Закс приключва само след няколко години. Разделят се през 1969, след още мимолетни връзки и авантюри. Дори легендарният певец Серж Генсбур попада в обятията й за кратко, докато Бардо все още търси онази всепоглъщаща любов. В един момент обаче нещо се пречупва. Началото на 70-те години заварва Бардо, вече уморена от филмовата индустрия. Ако този филм не ми е последният, то следващия ще е, заявява тя по време на снимките на лентата Дон Жуан 73. И удържа на думата си. След като заснема още един последен филм през 1973 година, навръх 40-тия си рожден ден, Бриджит обявява, че се оттегля от актьорството. За да изляза елегантно от играта, казва тя. Представете си, на 39 години, когато много актрисите първа преследват големи роли, тя казва стоп. Нарича киното развалено и се оттегля в любимия си Сен-Тропе, далеч от светлините на прожекторите. Това шокира всички. Как така най-големият секс символ на Франция ще се скрие от света? Но за самата Бардо решението носи облегчение. Тя се е чувствала измъчвана от публичността и вниманието. Сега най-после може да поеме дъх. Купува си малка къща на брега и се обгражда с животни и шепа верни приятели. В спомените си пише, че в началото не е било лесно. Години наред живее само за кариерата си, а изведнъж трябва да открие кое е истинското и аз отвъд екрана. Дадох красотата и младостта си на мъжете. Сега ще дам мъдростта и опита си на животните, заявява Бардо. Тази знаменита нейна фраза маркира рязък завой. Бриджит заменя червения килим с скалните дворове на приюти за животни, суетата на студията с каузи за спасяване на беззащитни същества. След оттеглянето си от киното, Бардо се посвещава изцяло на това, което нарича единствената си битка – защитата на животните. Още докато е звезда в началото на 60-те, тя надига глас против жестокото умъртвяване на животни във френските кланници и дори постига въвеждане на закон, известен като закона Бриджит Бардо, за по-хуманно отношение към животните в кланниците. Но сега, далеч от киното, тази кауза става нейна основна житейска мисия. През 1977 година Бриджит прави нещо немислимо за предишния лъскав имидж. Заминава за ледената Арктика, за да протестира срещу избиването на тюленчетата за ценни кожи.
Там на кърваво-червения сняг, обляна в сълзи, тя прегръща малки бебета тюлени и призовава за милост. Снимките на прочутата актриса, легнала до окървавените тела на тюленчетата, обикалят света. Шокът е огромен. Хората са свикнали да я виждат като секс символ, а ето я сега, без грим и блясък, трепереща от студ и възмущение сред ледовете, бореща се за живот. През 1986 г. Бардо официално учредява фондация Бриджит Бардо за защита на животните. За да финансира начинанието, тя продава на търг своите скъпи вещи, бижута, скъпи тоалети, дори емблематичната рокля от сватбата извадим. Представете си само, жената, чието име вече символ на лукс и красота, разпродава всичко натрупано от стария си живот, за да даде глас на съществата без глас. Това е единствената битка, която ме интересува. Единствената посока, която искам да дам на живота си. Казва тя в едно интервю, вече в по-зряла възраст. И го доказва. От тук насетне Бардо ще бъде на първа линия срещу носенето на ценни кожи, срещу яденето на конско месо във Франция, срещу лова на китове, срещу всички форми на жестокост към животните. Разбира се, тази трансформация на филмовата звезда в активист не минава без присмех и критики. Някои се подиграват, че старата Бриджит Бардо е превъртяла, че е избрала животните пред хората. Но Бриджит не се интересува. Повече вярвам на животните, отколкото на хората, обича да казва тя. В животните тя открива невинност и обич, каквато рядко е получила от хората в живота си. Сред поредица от провалени връзки с мъже, сред разрив със собствения си син, може би не е изненада, че Бардо намира утеха сред кучета, котки, магаренца и коне. Моята любов най-сетне е споделена. Животните ми я връщат. Това изречение улавя същността на нейното спасение. Тя се отдала на същество, което не може да я предаде или нарани умишлено. Все пак и тук житейските бури ни я подминават. В началото на 80-те, след дълга връзка с телеводещия Ален Бугрен Дюбор, тя отново остава сама. Той си тръгва неспособен да понесе депресиите й. На 49-я си рожден ден, дата, която за нея символизира края на младостта, Бардо прави поредния си опит за самоубийство. Макар вече е далеч от Холивуд, демоните й продължава да я преследват. Представете си жена на прага на 50-те с толкова богат живот зад гърба си, отново стига до тази мрачна точка на отчаянието. Този път тя оцелява не само физически, но и духовно. След този тъмен епизод, сякаш най-сетне успява да прегърне живота такъв какъвто е, без да търси невъзможния идеал. В последните десетилетия от живота си Бриджит Бардо се превръща в отшелник сензация. Тя живее далеч от суетата, в дома си Ламадрак, край Сен-Тропе, заобиколена от десетки спасени животинчета. Папараците все още я дебнат, но тя вече не се интересува как изглежда пред камерите. Не е нужно да съм красива вече, казва Бардо, която някога се е страхувала, че ще загуби себе си, щом мъжете престанат да я желаят. Когато на една улична демонстрация за животните някой шепне колко е грозна, тя се усмихва и отвръща. Не съм грозна, аз съм Бардо. Дори остаряла из бръчки, тя пази своя дух, независим и непокорен. Бардо се омъжва още веднъж през 1992 година за Бернар Турмал, бивш политически съветник. Той споделя някои от крайните й възгледи и това ги сближава трайно. Разочарована от човечеството, в по-късните години от живота си Бриджит Бардо си навлича сериозни критики заради свои публични изказвания по чувствителни обществени теми, свързани с имиграцията, религиозни практики и въпроси около различни общности. Тези изказвания й навличат серия от съдебни дела във Франция за подбуждане към омраза. Тъжно е да се види как една жена, отдала живота си на милосърдие към животните, получава клеймо на нетолерантна към хората. Нейните защитници казват, че думите идват от болезнената премота и от любовта й към традиционна Франция. Но критиците са безпощадни.
Така или иначе Бардо си остава вярна на себе си. Тя никога не се извинява за скандалните си мнения, колкото и да я глобяват. Това е друга нейна черта. Нейната неудобна, понякога опасна честност да казва точно каквото мисли. Колкото повече минава времето, толкова повече хората започват да забравят филмите на Бардо и да я възприемат като нещо повече. Символ, културен феномен. Младите поколения я познават от снимки, каква красавица е била и от историите за скандалите й. Но малцина разбират дълбочината на нейната душа и цената, която е платила. В интервю на 88 години тя възкликва: "Не разбирам защо целият свят още говори за мен. Искрено учудена, че легендата Бриджит Бардо продължава да вълнува хората десетилетия след нейния залез. Истината е, че образът ти остава вечен. Не толкова заради филмите. Тя самата скромно твърди, че не е велика актриса, а заради живота, който е като филм." На 28 септември 2024 година Бриджит Бардо навърши 90. Без сцена, без светкавици, тихо в Сен-Тропе, сред животните, които обичаш. Малко повече от година по-късно, в края на 2025 година, тя напусна този свят. В дома си в Сен-Тропе, оставяйки след себе си едно противоречиво, но незабравимо наследство. Доживя до 91, за да види доброто и лошото, което се изговори за нея. И въпреки всичко си отиде вярна на своите идеали. Още при живе Бриджит Бардо е помислила какво да остави след себе си. Домът й, Ламадрак, е дарен за фондацията на нейно име, за да продължи помощта за животните. Подробностите около завещанието не са публични, а по френския закон единственото й дете има право на половината от наследството. Ако сте нови в този канал, добре дошли в T-Files. Това не е просто подкаст за истински случаи, а място, в което се опитваме да разказваме историите човешки, с уважение, дълбочина и смисъл. Ако този епизод ви е докоснал, ще се радвам да го подкрепите с един лайк, хайп и ако още не сте го направили, с абонамент за канала. Това наистина помага тези истории да стигат до повече хора. Силно ви препоръчвам да гледате и предишните епизоди. Един от тях е заснет частично в Прага и разказва за изчезването на момченцето Ян Нейдли. Случай, който и до днес не дава покой. А другият е за Люси Блекман. История, която показва докъде може да стигне една фамилия в търсене на истината. И още нещо. В началото на новата година искам да подаря книга на един от вас. Просто като жест на благодарност, че сте тук и гледате тези истории. Книгата, която ще подаря, е "Непознатият домен" от Ан Ру. Една от най-силните и тревожни книги в true crime жанра. Това е история, разказана от жена, която е познавала убиеца Тед Бънди лично. Работила е с него рамо до рамо и дълго време не е подозирала какво се крие зад привидно нормалното му лице. Книга за доверието, за слепотата ни към злото и за това колко тънка е границата между обикновения човек и чудовището. Ако искате да участвате, условията са съвсем прости. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Изгледайте този епизод и предишния епизод за Ян Нейдли. И напишете коментар под това видео, че сте го направили. След няколко дни ще изтегля победителя на случайен принцип от коментарите и ще го обявя тук, в канала. А ако искате и да ме подкрепите, Думка е нашата безплатна семейна игра, създадена с много любов. Можете да я изтеглите или да я обновите, ако вече я имате. Линкът е в описанието на епизода и в коментарите. В последната версия на играта има доста новости. По-интересна и по-интерактивна е и наистина си заслужава. Обещавам ви! Историята на Бриджит Бардо е като драматичен филм, с възходи и падения, с светлини и сенки,
с аплодисменти и сълзи зад кулисите. Но тя е и нещо повече. Урок за нас всички останали. Но като разказвах, неволно се вглеждах и в собствения си живот. Замислих се колко малко знаем за болките на онези, на които завиждаме. Бардо имаше красота, слава, богатство. Всичко, което обществото ни учи да желаем, а беше нещастна през по-голямата част от времето. Искаше просто обич, истинска, сигурна, постоянна. Но може би именно защото никога не я получи като дете, не успя да я задържи като възрастна. Нейният живот ни кара да се запитаме: каква е цената да бъдеш свободен? Бриджит се опълчи на правилата. Разби табута за сексуалността. Отказа да играе ролята на перфектната майка. Напусна върха на кариерата си, когато всички умоляваха за още. Тя избра своята истина пред удобната лъжа. Истинската свобода изглежда идва със самопризнанието. Да погледнеш себе си честно и да кажеш: ето това съм аз, с моите светли и тъмни страни. Тя имаше смелостта да го направи, макар да плати висока цена за тази честност. В същото време, животът ти е предупреждение за токсичността на някои мечти. Славата, за която толкова хора бленуват, може да се окаже отрова за душата. Любовта, ако я бъркаме с страстта на всяка цена, може да ни изгори. Бардо гони страстта до самозабрава. Сменя любов след любов, но най-устойчивата връзка в живота и се оказва тази с четириногите й приятели. Тъжно или не, това е истината за нея. И все пак аз виждам и една победа в историята на Бриджит Бардо. Тя успява да намери покой накрая, далеч от светската суета, сред съществата, които я приемат без условия. Превръща се от жена играчка на обществото в жена войн за своята кауза. Като млада е вдъхновявала милиони с красотата си, като зряла спасява хиляди животни с влиянието си. В последните си години Бардо казва: те може да ме наричат грешница, но аз съм в мир със себе си. И именно това, мисля, е най-важният урок. Да живееш в мир със себе си. Значи да приемаш и демоните, и ангелите в душата си. Да си простиш за грешките и да останеш верен на онова, в което вярваш. Скъпи слушатели, ако сте стигнали до края на този епизод, вероятно чувствате каквото и аз. Една смесица от тъга и възхищение. Тъга за младото момиче, което е плакало само в своя златен кафес. Възхищение за жената, която е имала смелостта да бъде истинска, независимо от цената. Животът на Бриджит Бардо ни напомня, че зад всяка легенда стои човек. Уязвим, търсещ любов човек. И че понякога най-ярките звезди горят с болка отвътре. Нека пазим спомена за нея такъв, какъвто е. Без фалшив блясък, а с цялата му противоречивост. Бардо беше икона, беше бунтар, беше ранима душа. Нейната история ни остава замислени за нашите собствени ценности. Какво наистина има значение? Славата или вътрешния мир? Колко важно е да бъдеш обичан за това, което си, а не за ролята, която играеш. В крайна сметка, Бриджит Бардо намери своя начин да се спаси. Чрез любовта към безгласните и чрез приемането на самата себе си. А ние останалите можем да се получим от нея, че животът, колкото и бляскав да изглежда отвън, винаги е много по-дълбоко под повърхността. Благодаря ви, че бяхте с мен в това емоционално пътешествие. Знам, че този епизод беше малко по-различен от останалите. И много бих искала да знам как се почувства ти. Хареса ли ти? Или предпочиташ историите да останат такива, каквито ги познаваш? За мен мнението ти е важно, защото този подкаст съществува благодарение на вас. До следващата чаша чай с мен, Ирена.